Добре, добър вечер или здравейте, или здрасти. Днес си говорим за доста такива несериозни неща. Някой, ако е дошъл тук да слуша сериозни неща, ще бъде много разочарован. Ако си водите записки, след това, ако си ги четете, ще видите, елате толкова глупости и говорят. Така че, наистина не очаквайте от днешната лекция тип мей лекция. Искам по-скоро да ви представя една различна гледна точка на това, какво може да постигне човек в живота и как трудните на пръв поглед неща могат да са доста лесно постижими, ако гледаме от правилната гледна точка. Но сега ще видим за какво става въпрос. Както предполагам всички знаете, днес ще си говорим за мечтите. Идеална тема за меите. Ако бяхме в семинарията, по-се връзваш. Обаче тук в меите и мечтите малко не става, но пък аз като един виден представител на този университет, завършил успешно за 8 години, ще се опитам да разбия статуквото на това, какво може в мейто и какво не може. След малко ще ви спомена още нещо доста интересен факт, обаче първата ми, то не е лекция, дори упражнения, така, тип семинар. Съм го водил точно на около 15 метра от тая зала, но за това ще си говорим малко по-късно. Така, малко информация за мен, да не се чуете кой сега е тук отпред. От Враца съм, ако хванете от време на време такива неразбираеми за вас изрази, ме помолете за превод. Като цяло знам софийски, знам и книжовен български, обаче някой път колоритността на някои изрази от моя край просто не мога да ги заменя с нищо. Затова, ако някой нещо не разбере, питайте. Аз на приятелката ми съм и подарил дори един речник. Има речник на северо-западния български език. И нещо, като ми е ясно, си рови в речничето, преди да легне си чете, учи фрази, така че да може да комуникира примерно с моите родители. Иначе би изпитвал сериозни затруднения. Друго интересно нещо, въпреки че не ми личи, съм завършил мейто за 8 години. Защо? Не защото съм много тъп, а защото тогава имаше казарма. Но никак не ми се ходеше казарма и трябваше някъде така да удължа нещата. И съм сигурен единственият човек, който се е радвал на завертите, защото открих една дупка в системата на мейто, която след това обаче те оправиха, че ако не завериш първия семестър, се води, че повтаряш цялата година и имаш всичките студентски права, което значи, че е студентско общежитие, карта за градски транспорт, всякакви такива неща. Та се възползвах от тая дупка в системата и учих само 8 години, от които 7 години съм бил в една и съща стая в 14-ти блок. Мислех дори да предявя някакви претенции за част от нея, защото толкова време съм бил, поне тоалетната, можеше един нотариален акт да ми дадат, че е моя. Тъй като в мейто не ми беше супер интересно, тя ще се занимава с други неща. Сега си говорим за част от нещата, с които се занимават, но едно от нещата, които много исках да направя, ето вече почваме така леко за мечтите да си говорим, беше да уча в чужбина. Обаче никога не съм си поставил за цел къде да уча. Държави като, примерно, Египет, Мароко и подобни отпадаха от картата, защото предполагах, че там няма кой знае какво да науча повече от това как да оцелее в пустинята. Но обаче не си бях поставил за цел къде да уча. Просто исках да уча някъде, където като го видя, си кажа, това е място. Мястото се оказа в Дания. Не съм фен на Шекспир, обаче съм образован в Дания и установих, че нещо явно Шекспир се объркал, защото в Дания нямаше нищо мерено. Дори напротив, дъчаните така хубаво си организирали държавите, че много ми се оставаше там. Обаче имат един много голям проблем, че нямат планини. Аз съм голям фен на зимните спортове и това за мен си беше тотален минус за тая държава, която ме загуби за винаги като свой обитател. Но пък за сметка на това, с най-голямо удоволствие се връщам там през някой друга година, да видя познати, хазяина ми, който живот издава след
7 дни ще стане на 86 години, много весел дядо. Само хубави спомени имам оттам. Едно от нещата, които ги нямаше, аз как говоря се едно по времето на Лили Иванова и динозаврите, но едно от нещата, които ги нямаше преди около 10 на години, преди малко повече, беше свестна студентска организация в МЕИ. Сега тук може да има някои от студентски съвети, ми се обиди. Няма влизам в детайли, просто студентски съвет не отговаряше на моите изисквания. Имаше и ISEC, обаче ISEC не беше студентска организация на техническите студенти. То беше просто някаква организация от някакъв друг университет, която имаше стайчка в 4-ти блок или някъде там беше. Не ми вършеше работа. Та нямаше без тогава и се наложи да си го основа. Разбира се, не сам, с няколко приятели, но благодарение на него пък аз сега съм тук и мога да разкажа нещо на вас. Как се развиват значи нещата. Правиш едно нещо преди 11 години и откъде знаеш, че след 11 години заради него пак си в МЕИ. Хората завършат и се махнат от МЕИ-то, аз айде пак. Случайното свърших до там някъде и след това започнах да работя. Сега имам хубавата позиция с колоритното българско име баш бригадир. Или казано на американски, всъщност аз не знам какъв съм. Едни ми викат тим лидер, други ми викат менеджер. Когато трябва нещо да свърша, съм тим лидер. Когато им трябва някакво решение, което не мога да го взема, ставам менеджер. Затова аз си казвам, че съм баш бригадир в Siemens. Много ми е добре там, работя в идеален отдел с само бригадири, защото аз съм баш бригадир. От време на време не се разбираме с шефовете, но то винаги е така. Аз съм споменал изрично това малко по-натам в слайдовете. Неща, които много обичам. Много обичам да пътувам. Затова сега си говорим много сериозно. Много обичам и да спортувам. Затова и Дания загуби, защото там освен да тичам и да карам колело, няма какво да го направя. А пък аз ви казвам, че съм любител на зимните спортове, които там освен кънки, друго няма какво да прави човек. Но пък ако обичате да карате кънки, там са маняци. Зимно време заледяват цели площади и си карате така по площада между дървенцата, пейките. Много е приятно, изглежда като коледна приказка. Те дори имат един луна парк, ако някой от вас е бил в Копенхаген, казва се Тиволи, който луна парк в зимно време го правят на коледна приказка. А точно така се казва. Всички дървета ги украсяват. Това винаги съм чул как става, обаче никой не може да говори. Купуват си някакви като гирлянчета, на които има лампички през 1 см. И на всички дървета, на всяко едно клонче, това нещо е така се отива. Ефектът е поразителен, в смисъл изглежда наистина като приказка, обаче не знам как точно го правят и дали оттам до месец по-път, нали, така се отива, не така, че за Коледа да са готови. Заледяват се и там едно езерци има. Вътре пускат едни снежанки, едни дядо мразовци, чудесие. Има глювайн, сладки, меришена хубаво, много е приятно. Ако се озовете в Копенхаген около Коледа, задължително влизате в Тибо. Значи, като излезете от Централна гара, леко вдясно и Тибо. Много лесно се е. Така, нямам си Facebook акаунт. Аз съм от тези хора, които си избират нещо, което не ги кефи и не ги кефи. Facebook не знам защо, обаче просто когато се появи, вече им беше писнало да се регистрирам и си казваха във Facebook няма да се регистрирам. Той вече стана играта и сензацията, обаче аз съм си такъв стоик човек, държа си на принципите и все още си нямам Facebook акаунт и най-вероятно няма да си имам. Може би един ден, ако става някаква знаменитост, някой ми направи фалшив Facebook акаунт и да слагам мощники там, ако видите моят акаунт, да знаете, не е мой. Но пък за това си имам сайт, за който ще спомена след малко и там си слагам нещата, които на мен ми харесват. Защото в Facebook не ме кефи там някакви стени. Аз отидох до туалетна, аз не знам какво правих в туалетната, измих си зъбите, лягам си, чао. Не е моят стил. Така, както виждате, имам и редица странични квалификации, освен това, което съм научил в МЕИ. Защо това е така? Имаше някой като малък, майка ми четеше приказки
Имаше една приказка, в която се обясняваше за едно момче, което искало да вземе царската дъщеря. Или не, нещо. Да, точно така. Искало да вземе царската дъщеря. Отишъл на интервю с царя, да иска дъщерята, и царя го питал: ти какво можеш? И той: че аз съм принц, какво ми да мога? И той: нямаш soft skills, приятели. Не мога да моята дъщеря. И човек се научил да плете кошници. И след това пак отидал на второ интервю, плайнал, так, викнал царя: какво можеш? Той: аз съм принц, а мога да плета и кошници. И царя си казва: добре, защото той ако отпадне кралството, няма вече да е принц, може да му вземат и паричките, какво ще прави тази моята дъщеря? Тя има някаква занаятка. И човек се научил да плете кошници, взел царската дъщеря. Аз с кошниците не съм много добър, обаче установих, че строително-ремонтни дейности така ми се отдават. Сигурно има някакво прасешко нещо останало в мене. И като се мажа и клепвам и всякакви неща, много добре ще чувствам, и ми идва отвътре и правя идеално. Примерно тази страна не е много добре направена. Също така имам и недостатък. Нали, от презентацията вие си кажете: то няма никакви недостатък. Не е така. Не мога да пея. Ма никак. Помня като първи клас от бях, някой от вас тук не го помня в този период, обаче имаше комунизъм. И по времето на комунизъм беше задължително всяко дете да е и артист по душа. И аз трябваше да стана артист по душа и тогава нямаше много опции. Можеш или да пееш, или да рисуваш. Горе-долу това бяха профилите за това да станеш артист. И аз реших, че ще пея. И отидох там на кастинг. Майка ми ме заведе. Една женица почна да дрънка на едно пиано да преслуша какво мога. И помня, че каза на майка: вижте се рисуването. С пеенето хич ме няма, обаче съм си наваксал, вкъщи имам дори стерео баня. Тоест, не липсва музика, цак се пускам. Как се случило това? Винаги съм си мечтал да имам музика в баня. И един ден просто реших си я направя. Защо? Защото ви казах, че мога всякакви строително-ремонтни дейности и просто си я направих сам. Що трябваше да си я направя сам? Не знам колко от вас са сблъсквали строително-ремонтни дейности, но повечето майстори им липсва въображение. Аз не ви казах, че от малък съм артист по душа. С пеенето не стана, но иначе все пак стана артист от мене. И ми идват от време на време идеи, които майсторите не могат да ги визуализират, камо ли да ги направят. Затова трябваше да си направя сам музика вкъщи. Много е яко. Цак, пускате си, къпете се. Ако искате по-бързо да се къпете, пускате чалга, по-към някаква по-така спокойна. Супер яко. Това съм аз. Както вече съм сигурен, всички останахте с впечатление, няма си говорим за никакви сериозни неща. Обаче аз съм забелязал, че в живота най-хубавите неща се учат, когато е на етап. Дори дечицата в западните държави много обичат да ги учат, като си играят на нещо. И аз съм се сблъскал с това нещо, казвам ви, потресаващо добре работи. В България отново докато живеех, имах една позната, която беше, как се казваше това? ОПР. Гледаше дечица, някакво богато семейство и освен всичко това, в времето, в което гледаш тия дечица, беше така вече, не знам как се казва, тая година, която се бива в детската градина и гледа да си едва очите жилища, но не си нищо. Да, лелото. Тя ми е разказвала как дечицата, младечици представете на 5 години. Какво правят? Да, ти някаква задача. Примерно, трябва да се нарисува стена. Това също много ме впечатляло. Тук като надзаска стената и вау, изключваш. Там обратното. Да, им една бяла стена и рисувай. То е по-лесно така, вместо да наемат някакви хора да боядисват детската градина. Дечиците. Те мажат и накрая стигат до едно крайно състояние, където няма повече къде да се маже и едната е готова. За тези дечица на 5 години им дават примерно следната задача. Трябва да подредите детската градина, нали, глупав пример там от подобни задачи, и ги разделят на отбори. Не ги дори разделят.
задача трябва да се подреди детската градина, т.е. всички играчки, които са разхвърляни, леглата да се оправят чаршафчетата. Те, ако са 20 дечица, трябва да се разделят на 5 отбора и който пръв свърши, печели. Видите как 20 дечица на 5 години се самоорганизират, разделят на 5 отбора, т.е. те на 5 години знаят какво е 5. Разделят се на 5 отбора, разделят си кое какво ще прави. Не ли всички се втурнат да пребират играчите, едни ще оправят леглата, други играчките, трети, не знам какво. И има състезание. И накрая свършват, идват и докладват. Сега, приемам, ние трябваше да оправим леглата, оправихме леглата. Сега си представете българските дечица на 5 години да направят нещо такова. Не, че сме глупо, особено ли, като се гледа на себе си, определено не сме глупо. Обаче има много неща, които куцат в цялостната ми система и това е едно от нещата, които аз никога не съм харесал. Затова нещо, като не ми харесва, аз си го правя по моя начин. Затова сигурно си направих и без, защото нямаше нещо, което да ми харесва. Затова имам и музика в банята, защото така ми харесва. Това са част от нещата, за които сега ще си говориме. След това и нищо да не запомните, това там. Ако нещо ви остане в главата, един ден, ако видите по улицата, може да Ева Веско, какъв хубав съвет ми даде, никъде да ни послуша. Така, след интрото, което не трябваше да е чак толкова дълго, да видим за какво си говорим. Както сами сещате, Кала, точно на време имаш. Както сами се досещате, си говорим за мечтите. Малко гейски звучи, но за това ще си говорим. Много съм се опитал да структурирам това, което ще ви кажа, обаче пак ви казвам, ако си водите бележки, ще видите, че няма точно да се водят по този план. Не за друго, защото ми е много трудно да се водят по някакъв план. С първото ще си говорим за мечтите като цяло и каква е разликата, примерно, между целите и мечтите. Много често в съвременния бизнес свят се казва визия и мисия. Ние ще им казваме с по-детски имена цели и мечти. Другото нещо, за което си говорим, е различните теории. Ето малко с Мейто да има общо, тя има някаква теория. Няма ли теория, не става за Мейто. Затова, чест на Мейто, си говорим за теория. Третото нещо е как да мечтаем. Това е много яка част. Ето така ще ви покажа. Как се седи правилната тук стойка на ръката, краката, всичко как се застава, за да мечтаем. Не можем да се изгърбите и да си мечтаем. След това неща, които съм научил от живота. Аз толкова неща съм научил, че ако сигурно в една книга систематизира, ще стане много голям. Обаче аз съм си решил един ден, като се пенсионирам, си напиша мемуар. Всички големи, пенсионирам се и без това в България пенсиите не са големи. 1000 лева, ако стигне до 1000 лева пенсията, много от мечтите няма да се реализират. Това ще означават купуват рамби и тогава ще седнеш, пиша мемуари, хората се да ги купуват, те не вие със сигурност си ги купите, защото ще ви хареса много това, което ще разказвам. Ще разкажете на познати, те си ги купат и изведнъж ставам богат за ваша свет. Обаче вие не се чувствате прецакани, защото сте купили и вие знаете моите мемуари. И последното нещо, това така се разтива през цялата лекция, си говорим за всичко, което си иска. То до сега само аз говоря, но идеята ми, поне така си го мислях аз, да не е точно монолог. Въпреки че аз като насещам много трудно да се получи диалог, почти винаги е монолог. Но всеки един от вас е свободен по всяко едно време да ме контрира, да каже, това не работи така, аз съм го тествал, или например аз четох във Фейсбук или какво си, не е така. Тоест всичко това, приемете това не като лекция, а като дебат. Там верно дебати, отбори, т.е. аз с вас. Дебатираме всичко, което кажа. Ако нещо, което кажа ви стори невярно и ви имате различен опит, споделете. Така случат хората. В смисъл в Мейто, обикновено ако кажеш на преподавателя, че греши, той те гони. Но някой път греши. По този начин се откриват грешките и хората се импруват. Само за секунда ще прекъснат. Извинявай, приятел, ти да не си от брат.
Ама съм те виждал някъде. Да. Нали? Да. Къде съм те виждал? Технически ръководител. Много си ми познат. Реших или от училище, или от тук, но бях сигурен човек. Добре, да започнем с първото нещо, за мечтите и за целите. Миналата седмица, който е бил тук, Калата, това скромно момче, една от гълнаше до вратата, изнесе една много хубава лекция, много по-сериозна от моята, за бизнеса и как да успеем в нея. Едно от нещата, които тогава на мен много ми харесаха и исках така да ги използвам, за да ги доразвия в днешната дискусия, беше за цели. Значи той ви обясни тогава, че е хубаво човек да си поставя цели, да може да си ги следва и по този начин сам един ден, най-малко тук, като се обърне назад, да си каже цак, това свършено, толкова рано съм свършил и тогава ляга и спи. Аз това, което искам да направя, е да използвам неговия пример от миналата седмица и да направя едно съпоставяне между целите и мечтите. Тези две неща по никакъв начин не се изключват. Тогава едно момче, аз му казах да дойде тази седмица, но тогава едно момче пита, добре, аз ако поставя някакви цели, които не мога да ги изпълня. Отговорът на това момче, което някъде там седеше, но сега го няма, би бил, ако беше тук да ме чуе, ами тогава минаваш в друго измерение, което са мечтите. Тоест, целите, поне от моя гледна точка, са по-реалистични и по-краткосрочни таргетчета, много по-българска дума, които вие си поставяте и които е много реалистично да изпълните, ако следвате точно определени, вече писани или неписани правила. Примерно, целта ви е да си намерите работа. Почвате, правите си ви, обличате се хубаво, ходите на едно-две интервюта и накрая си намирате работа. Обаче, ако целта ви е примерно да създадете втори Google, това вече, ако си го поставите като цел, тя трябва да е или доста разгърната във времето, или най-вероятно, ако си го поставите за цел, че трябва за един месец да го направите, или сте гени, ако успеете да го направите, или ще бъдете постоянно разочаровани. Тоест, минава един месец, няма Google 2. Няма още един месец, няма Google 2. Google и всички останали компании, които, като ги каже човек, така сядат респект, не са сполавили за ден. Тоест, хората са имали идеи, те са работили в тая насока, имали си и малко късмет понякога, стекли са нещата в правилния начин и накрая Google. И сега всички го ползват. Дори и аз ползвам Google. Но нямам Gmail. Не с друго, защото когато някога се сблъскали за първи път с интернет, тогава Google го нямаше и Gmail го нямаше, но имаше Yahoo. Аз си направих акаунт в Yahoo и хората през 5 години ми пращат едни благодарствени писма, че съм един от първите потребители на Yahoo. И това много така дали се почувствието и аз ставам лоялен към тях и все още съм си в Yahoo. Доволен съм, не ми искат пари. Имат всичките фичери, които има и Gmail, така че няма причини да се махнат. Та, мечтите в повечето случаи са неща, които искаме да постигнем, но най-грубо казано не знаем как. Това, че не знаем как да постигнем нещо, не значи, че не трябва да го искаме. В смисъл, вие ако знаете как да го постигнете, най-вероятно вече сте го направили и да сте забравили. Затова тук идват мечтите като отговор за всички тези неща, които искаме да постигнем, но просто все още не знаем как и все още не можем да се поставим някакви точни координати, през които ние трябва да минем, за да ги постигнем. Някой път хубавото и на мечтите е, че те може никога да не се сбъднат. Това е някой път в очарование. Примерно, мечтата ви е да сте много умен. Кога стигнете фазата, в която си кажете, постигнете нещата? Не може. Тоест, колкото имен да ставате, си, още малко може. Затова мечтите са наистина, ако ги сравниме със съвременния свят, или по-скоро мечтите и целите са аналога на така наречените мисии и визии на компанията. Ако отворите сайта на всяка една обожаваща себе си компания, винаги има мисия и визия. И вие си това по-яко от мисия и визия.
Реално мисия и визия са точно цели и мечти. Тоест мисията е какво искат да постигнат. Как ще го постигнат? Примерно искат да станат номер 1 на пазара. Това е реалистично да бъде постигнато. Залагат някакви точни параметри, които трябва да изпълнят. Примерно най-ниска цена, най-високо качество, бърз оборот или супер доволни клиенти и изведнъж стават номер 1 на пазара. Докато визията е нещо, което някой път дори съзнателно така се избира, че да не може да се постигне. Защо? Защото какво ще стане с една компания, ако си постигне визия? Сега един ден шефовете си казват, и сега всичко е направено, какво правим? Айде, затваряме компанията. Искам да питам, може да ли кажеш разлика между мисия и цели? Защото... Сега ще кажа. Между мисия и цели? Да. Никакво. Поне според мен. Едно и също е казано по бизнес начин и по детски начин. Веднага ви дава пример. Toyota, компания, която съм сигурен, че всеки един от вас познава добре. Toyota е една от компаниите, които наистина са наложили в световен аспект, не само заради това, че правят качествени продукти, защото е една от компаниите, които най-много са променяли света. Най-често, като си кажем, да променим света, всеки си вика, Google, вау, това беше яко. Обаче има компании, които наистина многократно са го правили. Sony е една от тях. За да имате сега iPad-чета в джобчетата, някакъв японец преди години се е сетил и измислил Walkman. И оттам е тръгнала идеята, че ти можеш не само вкъщи да слушаш музика, а да си я носиш насам натам. Защото иначе преди това си вземеш грамофона, но си го носиш, не е било най-удобното нещо. Toyota имат визия и мисия. Визията им е трите нули, не знам дали сте го чували. Трите нули значат 0 смъртни случаи, 0 замърсяване на околната среда и 0 разход на гориво. Тоест, сами ако се замислите, това е нещо, което реално не може да се постигне. В смисъл, дори айде да кажем разхода по някакъв начин да го премахнат, замърсяването по някакъв начин да го махнат, все някой ще получи инфаркт в тази кола и ще умре. И ще развали хубавата 0. Може да е 0,0001 смъртен случай, обаче няма да е 0. Но това е визията на компанията. Тоест те знаят, че това е нереалистично, но колкото по-близо се доближават, толкова стават по-добра компания. Мисията им е именно да са топ компанията на пазара за автомобили. Казах, едното могат винаги да се стремат да го постигнат, може би никога няма и да го постигнат, което е част от чара. Другото нещо, ако си поставят някакви конкретни цели, ниски цени, качество, доволни клиенти, спокойно могат да станат номер 1 на пазара. И вие знаете, че Toyota, дори и да не е номер 1, за много хора това е наистина водеща автомобилна компания и всеки предпочита да кара Toyota, не Lada. Това е разликата между мечтите и целите. Теории за сбъдване на мечтите. Сигурен съм, че всеки от вас ще почна тук по друг начин. Вземе зоди. Има два типа хора. Хора, които вярват в зоди и хора, които не вярват в зоди. Те, които вярват в зоди, винаги, ти това зоди си, не ставаме, кърмично се разминаваме. Те, които не вярват в зоди, общо взето не ги интересува коя зодия са. Общото обаче, между тези два типа хора е, че нито едните, нито другите не отричат, че имат типове хора. Колкото и да са различни хората, което аз не го отричам, все пак до голяма степен хората си приличат. Има примерно такива омарушени, има хора, които постоянно са из облаците, има супер сериозни хора, има несериозни хора. И това, че хората си приличат, ни помага на нас много при общуването с хората, защото ако не намираме някакви общи неща между хората, главата ни се пръсне от отделни детайли, които ние знаем за хората. Затова за нас чак е приятно да знаем, примерно, те са сериозни, те са несериозни, те само глупости говорят,
И като се запознаете с някой, вие си го слагате в някои от тези категории. Примерно на това мога да разчитам, на това не мога да разчитам. Някои хора пък си викат, той е овен, на това не мога да разчитам, той е девът, на това мога да разчитам. Тоест, в крайна сметка, всички вярват в едно и също нещо и не го отричат, обаче винаги спорят има ли зоди или няма зоди. Тоест, влияе ли Юпитер на новороденото дете или родителите му ще го направят да стане такъв, какъвто ще стане един ден. При мечтите е същото. Всеки спори, не така стават, не иначе не стават, но в крайна сметка важното тук е не дали так стават, защото тая теория го е казала или стават, защото друга теория го е казала. Важното е, че много често те се случват. Сега има хора, които са такива тотално депресирани в живота, те си викат, нищо никога не се сбъдва и като ги питаш, ти за какво си мечтаеш? За нищо. Тоест това нищо не става, защото ти си мечтаеш за нищо. Си мечтаеш за шоколадче, най-вероятно си намериш някакъв шоколад след известно време. Двете основни теории при мечтите са на скептиците и на тези, които ходят по облаците. Те, които, ще почнем с по-хубавата, те, които ходят по облаците. Те, които ходят по облаците, които слагат ясно между другото, си казват, ако си мечтая за нещо, то се случи. Ако много си мечтая за нещо, то се случи. Със сигурност. Има куп теории, примерно теория на привличането, теория на това, че като вие си мислите за нещо, мозъка ви влияе на цялата информация в Вселената и нещата така се завъртат, че в крайна сметка то се случва. Куп теории има. Важното е, че обаче то се случва. И аз съм тук именно за да ви покажа, че това нещо се случва. Другата част от хората пък си казват, мечтите се случват нещо, защото ти само си мечтаеш за нещо и влияеш на Вселената и тя оттам на кармата и тя на енергията и енергията в не знам какво и се случва. И това е, защото ти като ти мечтаеш за нещо, то ти е постоянно в главата. И ти реално логически, като мислещо същество, преценяваш всяка една житейска ситуация през тая твоя призма. И реално ти по този начин можеш да във всяка една ситуация да видиш дали има потенциал да се сбъдне това, което искаш. Тоест чисто логически ти преценяваш нещата. Някой път, разбира се, за правилната оценка е нужен по-голям опит. Някой път хората е нужно да рискуват, така наречената интуиция, някой път е нужно да й се довериме, за да направите една или друга стъпка, но дори логически погледнато на нещата, вие ако постоянно в главата ви е, че искате да направите нещо, вие всяко едно нещо, което минава през вас, го преценявате. Примерно мечтата ви е да забогатеете. Реално всяко едно нещо, което видите, обява за работа, реклама по телевизията, някой ви е казал нещо за него. Вие винаги си викате, от тук не мога ли да забогатея, оттам не мога ли да забогатея, може би това ще ме направи богат. Тоест пак пречупвате нещата и в крайна сметка, ако много го искате нещо, то се случва. Това е другата теория. Тоест, в повечето случаи хората не отричат, че нещата наистина се случват, ако ги искаме. Просто се спори, ама дали е, защото така енергийно съм повлиял на Вселената и тя се обърна и ми помогна, или защото съм много умен и логически съм се сетил, цак. Това няма никакво значение. Важното е да сами за себе си приемете, че без значение дали е по единия или другия начин, нещата се случват. Ако искате късмет малко понякога може да ви е нужен, интуицията също има значение, така нареченото шесто чувство. Наляво или надясно, тук ако стават и ако разточите с 3 пъти, тогава става още по-сложно. Но за това някои печелят, други не. Лошото е, ако всички не печелят. Хубавото е, че не е така. Пак ви казвам, има хора, които са тотално отчаяни от живота по една или друга причина и те видят, нищо не става, много е зле, каквото и да е, те нямат просто мечти. В смисъл, те нито вярват, че Вселената ще им помогне, нито пък логически си представят как биха могли да постигнат това, което искат и те нищо не постигат. Пак, може да направим теория за постигането на нищо. Дали Вселената влияе да постигне на нищо, или логически ние като не мислим за нищо, то нищо става. Без значение важен е крайният
резултат. След като изговорих всички тези неща, да започнем, тук още малко чакаш. Как да мечтаем? То е свързано до някъде с следващото нещо, което се говоря. Много често хората не знаят как да мечтаят. Не, че има някаква поза, в която трябва да седнете и да мечтаете, или примерно как кармично да застанете. Аз само използвам тази дума карма, ама никак не вярвам в... Не, че не вярвам, по-скоро тези буддийските неща, знам, че ги има там не да пази и това е всичко. Ама съм чул думата карма и така звучи много тежко. На бални, ако да сказвам карма, не мога да се кажа. Как да мечтаем? Общо взето няма правила. Важното е да се мечтае. Тоест важното е само за себе си човек да знае какво иска да постигне. Аз ви казах, разликата между целите и мечтите е просто колко обозрими са те. Но и за двете ви искате да ги постигнете. Без значение дали искате просто да си намерите работа или искате да станете най-богатия човек на света. Това са неща, които вие първо трябва да ги искате, за да се случат. Ако не ги искате, те никога няма да се случат. Много хора ми казват примерно, аз примерно не искам да почине майка ми, ама един ден живот, каквото и да правя, тя ще почи. Примерът е малко такъв некрофилен, но винаги е свързан, това нещо е свързано с лоши чувства. И всеки си казва, аз не го искам. Това обаче то става. Има за жалост някои неща, които не зависят от нас. Въпреки, че най-смелите теории казват, че пък хората умират, защото всеки се ражда и цял живот му дудна, че той един ден ще умре.